Това го наблюдаваме от самото начало на матча. Ето виждате и резултата в отделните геймове на 17, на 23 и вече 17 на 13. Браво на Пламен Константинов и на Евгений Иванов. Отново чудесна игра на блокадата. В залата чуваме вече изкандиране. Българи юнаци, какво по-хубаво от това. Водим с 2 на 0 и 17 на 13 на отбора, който се смята, че е с най-големи шансове да спечели тази годишното издание на лигата. Отборът, който е на световния връх. Отборът, който спечели олимпийската титла в Атина. Бернардо Резенде вече с отчаяни опити да намери състава, който може да противодейства на българското торнадо. Отлична блокада на Евгений Иванов и на Владо Николов. 18 на 14. Просто 7 точки ни делят от победата в матча. Просто бразилският треньор като че ли доста закъсня с смените. Изглежда и той не е очаквал такъв развой на срещата, но вече за мен е късничко. Смятам, че трябва да победим и то категорично с 3 на 0. Нова блокада, 19-14. Браво на Владо, 19 на 14. 5 точки преднина в третия гейм. Изключителен матч на българския отбор. Второй тайм-аут команды